ריקו, תשובה שלמה. ויקי. ויקי. Ох, ще почвам си идвам тук с количката. Не стигнат. Ще почиваш днеска ми сестра. Ще почиваш днеска ми сестра. Маса не се чувствува. Пак изкара 1.15, вече, но не усетих, че... Не, тя и... Не е много кондиция днеска. Окей, почвам да мига. А, не съм много силна, колко добре. Тук ли си? Това ми между другото искам ти кажа най-лесният начин да засичам време. Снимам я. И засичам време. Две минути, 4 секунди. Дали е много червено стана? И посиня. Минути 4 секунди. 3 минути и малко. 4 почти. Почти 4, аз сега гледам. Сейчас слагам из буква. Дишане. Дишане. Дише бе. Не знам буквално. Привели колко са. 5 минути, не мога че. 5 минути.
Ти сам не купи. Тя погледа, Вичко е задължен обаче. Не те излезе вече. Изхабих лекарството, ще излезе без него. Да го спирам. Спирам.